Проектът „Иновативно възстановяване на фосфор от отпадъчни утайки“ е насочен към създаването на технологии за получаване на ценната биотор Струвит. Основната цел на проекта е да се предотврати замърсяването на околната среда с биогенни елементи, в същото време да се постигне възстановяване и оползотворяване на излишния фосфор и да се разработят безреагентни методи за постигане на целта с далечната визия този продукт, този Струвит да бъде използван като торба в органичното земеделие. За целта са приложени нови подходи за обогатяване на течната фаза на утайки от пречиствателни станции с фосфати и използването на морските ресурси за извличане и концентриране на магнезий. Чрез експериментални опити, швейцарски изследователи разработват концепция за филтрация на морска вода с цел получаване на магнезиев концентрат. Този концентрат е използван за утаяване на Струвит в университета Асен Златаров в Бургас. В рамките на проекта ние постигнахме значителен успех както в лабораторен, така и в пилотен мащаб в нашата експериментална работа и благодарение на това успяхме да създадем пилотна инсталация, в която, работейки с реални флуиди, т.е. реални отпадъчни води и утайки, реални концентрати от морска вода и с приложение на биоелектрохимични методи, ние получихме определени количества Струвит, които бяха характеризирани и окачествени по различни методи. Извършените изследвания в рамките на проекта са основа за създаване на технологии за намаляване на натоварването на пречиствателните станции за отпадни води с биогенни елементи и рекуперацията на азота и фосфора до ценен биотор. Този проект допринесе в голяма степен и за заздравяването на сътрудничеството между отделните групи, които участваха в разработването му. В рамките на нашето сътрудничество продължаваме да обменяме идеи и конкретни научни задачи. Устойчивостта на една такава тематика се гарантира от актуалността и последните проучвания показват, че до 25% от нуждите на европейското земеделие от фосфор за хранене на растенията и за производство на храни могат да бъдат задоволени чрез рециклирането му от отпадъчни потоци.